новина? Благодаря за въпроса. Тази новина може да произведе други, защото нашите планове за бъдещето на Банско са много и са много амбициозни. Освен летището, това е един проект, по който се работи от много години. То е летище с писта 700 метра, която е за малки самолети. Но за информация, в град Гоце Делчев, който е на около 40 минути от Банско, има летище с писта 3 км и 500. В смисъл, региона има много потенциал в тази посока. Летището се надяваме да допринесе така и имиджо за града ни, защото вече има много хора, които искат да посещават града ни. Наистина с инфраструктурата в държавата и с магистралата, която се изгради, ремонта на пътя за предел, нещата се облегчиха и вече София и големите градове не са чак толкова далече. Затова е много важно и инфраструктурата в държавата да върви така с добри темпове. От другите инфраструктури, които така са пряко свързани с това, че климатичните промени неминуемо водят до това да се съобразиме и да развиваме летния туризъм. Това е бившата ни казарма, където имаме намерение да изградиме спортен комплекс с стадиони, тенис кортове, за да може отбори от другите населени места да идват и да тренират. Все пак Банско е на 950 метра, което температурната амплитуда е много подходяща през годината за тренировки от всякакъв характер. Просто престоят, нито е много топло, нито е студено и лятото наистина е много приятно, защото има курорти, които вече с тия климатични промени през лятото става доста топло. Така че работим върху много неща, велоалеи, велопътеки, маршрути, които да развиват летния ни туризъм. Просто опитваме се да го направим и почти успяваме. Казвам почти, защото вече се приближаваме на бройката на туристите, които не посещават през зимата, да се доближава до тази, която е през лятото. Така че това е посоката, това е пътя, това е за добро и на всички, които са заети в туристическия бизнес, защото сами знаете, че да поддържаш един туристически обект само за 3 месеца е свързано с много проблеми, не само персонала, който трябва да се задържи, а и по принцип. Така че това е нашата посока, летища, спортна инфраструктура, велоалеи и разбира се, основното е спортна инфраструктура в планината. Ски инфраструктура, това са лифтовете. Нищо друго. Пак казвам, ние сме против това да застрояваме планината, против сме и да презастрояваме града. Но искаме спортна инфраструктура, която да отговори на високите изисквания, които има вече турист. И това задъхване, което се получава в последните години, защото трябва да се компенсира. Но както каза господин Обрейков, този проблем не е само за Банско, просто трябват законодателни промени, воля на държавата и това нещо ще се получи. Навсякъде курортите имат нужда от развитие. Доста се промени през последните години и вчера го казах, ако туриста дойде в Банско, той единия ден ще се отиде по езерата, ако е лятото, втория ден ще отиде до Добърско, в община Разлог, третия ден ще отиде в Белица, в парка за мечки, ще отиде на Белмекен, Тръщеник. Така че само нашите 4 общини тук имат потенциал за 4 курорта. В Тръщеник, на Якоруда, Семково в Белица, Кулиното в Разлог. Ние си имаме едно Добринище, което е неразвита перла. Така че потенциалът е голям. И това е само в нашата котловина. Предполагам, че навсякъде е така и дано наистина държавата да види този потенциал, защото наистина тук не става въпрос да искаме финансиране, искаме законодателни промени. Финансирането ще дойде последствие.